Аз съм Кристиан Евтимов и сте на разпит с мен. Днес и само днес. Никога повече. Стигаме за rollingdays.com, най-добрият сайт motherfucker you know. И така, нека да видим първия въпрос за този ден. Джито, най-големия. Ако в момента осъзнаеш, че имаш способността да промениш всичко, което пожелаеш, какво би променил и как? Как бих променил? Не знам и какво бих променил. Бих променил начина на живот в България, да променя новия скейт парк, който е в момента в Студентски град. Мисля, защото друго няма какво да се променя. Ние сме си същите, няма как се промениме. Живота си тече. Втори въпрос, сега ще отговоря. И то е зададен от Киро. Кой малък или порастващ скейтер, с който си карал, се развива най-бързо в последните 2-3 години? Руснака, забравих музическото име как се казва, но той за мен е the best, както и Дело и Васко, те са много добри. Папката, той е разцепа най-много. Така. Какъв е то? Гетемон. С какви трикове грабна очите на спонсорите? С никакви. Просто ги грабнах. Въпрос 3. Чакайте, че присъствам много. Много тише. Какво е това тук? Водка с ко? DJ Spin Моето. Следващия въпрос. Той е зададен от Overshine. Мейн. Здрасти, Кенка. Здрасти. Първият ми въпрос е: в кой град си скефи най-много турен с премиерите на Ашбари? Чакай да помисля. В Солун. Там беше най-добро. Най-силно. Какво да ви кажа? Йоко пита: караш ли сноуборд? И ако не, защо? Каква музика те надъхва и какви маски харесваш? Значи карам сноуборд. Не ме кефи много, ама карам. Скейта ме кефи повече. Значи на втория въпрос няма смисъл да ти отговарям, и третия е: какви маски харесваш? Харесвам страшни маски. Други маски за мен няма. Така, трети въпрос. Каква музика те надъхва? Рап. Общо взето. Не метал. Следващ въпрос. Stinky Family. Не мога да го разбера, ама не е за кънките, брато. Не е за кънките. Въпроси от моя много добър приятел Павел Царев. Първи въпрос. Защо си толкова грозен? Защото съм прекалено красив и по този начин погрознявам. Следващ въпрос от Павел, който ще е последен, защото няма време за повече. Мислиш ли, че скейтбординга в България ще достигне световно ниво? Естествено, брато, то вече е стигнало според мен, не до световно, но поне до европейско стъпваме някъде. Благодаря ти за въпросите, Павка. Ванката ВТ, Велико Търново. Би му попробва. Стиви Уилямс. Скейт видео, пак от Ванката. Любимото ми скейт видео е Girl Yeah Right. Последният въпрос от Ванката, няма повече да договорям, братле, с нами. Колко време караш? И карам от 8 години. Бурито. Бури, ще ви говоря с пълно желание. Карал ли си в Хасково? Ако не си, добре си ни дошъл. Карал съм в Хасково и спах на скейтпарка. Не бих дошъл повече, братле. Сори. Валю. Москов. Кой ти е любимия спот, на който си карал в БГ? НДК-то, брато. Това си ми е любимия спот и ще остане любимия. Вярно е, брато, аз забравих и тренинг. Мислиш, че има развитие на скейт сцената през последните няколко години? Естествено има и то голямо развитие. То се вижда, има го по видеа, постезания и навсякъде, където мога да погледнеш българско скейт видео и ще видиш, че има развитие огромно. Така и последен въпрос от Валю. Москов. Не, този въпрос няма да отговаря. Значи, Марта от Силистра пита: би ли дошъл в Силистра за едно скейт ден? Бих дошъл, ама, брато, няма кой да ни покани. Аз не съм сам, аз идвам с моите приятели. Ако имате място къде спиме, идваме 100%. Марта от Силистра пак пита: много питаш, брато. Лепва ли си 50-50 3-6 flip out? Ако си, покажи го. Не съм, брато, сори. Коя е най-голямата мизерия, която си правил на тур? Много са, братле. Не мога да ти кажа коя е най-голямата, ама са изключително много. И ме е срам да кажа която и да е било от тях. Опа, Марто Целистре, братле. Много питаш ме, брато, ти си задал 20 въпроса. Леле, те последните въпроси всички са от него. Майко. Наистина, последния въпрос отговарям ти, братле.
Айде, ще е предпоследен, защото си изглеждаш готин. Кой те зареби да караш? О, това е много добър въпрос. Значи, едно момче от град Твърдица. Казва се Николай. Е мой много добър приятел. Бях много малък, когато ме зареби. Сигурно ти си бил още по-малък, брато. Аз бях пишлеме. Карах скейтборд в Твърдица. Мен. Репрезент. Последният ти въпрос, братле, отговарям на него и си е толкова за днес. Сам ли се учи на трикове или някой друг те учи? Сам се учи. Сам в Твърдица. Репрезент, Твърдица Сити, Nomad Skateboardings и Stinky Family. Това е. 1, 2, 3, 4. Bust it.